Известни са вече победителите в конкурса за млади автори, който се проведе в рамките на 19-я международен панаир на занаятите и изкуствата Булгарика във Варна. Наградените са в две направления – живопис и графика и скулптура. Конкурсът за млади автори, в който участваха 27 души, се проведе на два етапа. На втори тур са останали 16 автори. Творбите им са поставени в галерия Къщата на майсторите. Конкурсът се проведе в рамките на панаира на занаятите и изкуствата Булгарика във Варна. В направление скулптура третото място зае Стефан Коцев от София с творбата си Философът, а второто и почетното първо място са на Милан Стефанов. Със сигурност доста хора ги впечатлява това, че са от този материал. Първо, че са може би в по-класическа изработка, тъй като последно време тенденцията е по-абстрактна и може би с добрите чувства, които изпитват, когато ги гледат. В интерес на истината имаше и още творби, които правят впечатление, но тези се отличават, както каза Венци Марков, със своя майсторлък. Ръката, която пипа, се усеща във всеки един детайл от това, което виждате. В направление живопис и графика третото място спечели нестандартната творба на Яна Купенова «Аменум». На второ място е акварелът ресторантът Рукито на Георги Николаев от Силистра. Първите места този път бяха две – за графиката на Надя Манолова от София и творбата артистичен хаос живопис на Иван Кашлаков от Сливен. В графика има една образност и една някаква духовност, т.е. автор успя да пресъздаде някакво чувство, което много в последно време доста липсва в изкуство. А за живописната работа пак начин по който изобразена тази стая, просто от нищо нещо, от никакъв сюжет направена картина. Панаирът на занаятите и изкуствата се провежда за 19-ти път, а творбите на младите автори са за първи път представени в специално обособена галерия.